Днес хората, които се опитват да отрекат подвига на българския народ, обикновено изтъкват жертвите, паднали в Македония и Беломорска Тракия. Носи ли вина българския народ за тези жертви? Да кажем първо за какво става дума. Жертви, да. Невинни жертви. Защото това са 11 343 жени, деца, мъже от всички възрасти, виновни само за това, че са с еврейски произход. Събрани и депортирани в лагерите на смъртта. Оцелелите от тях броят няколко стотици. Това е направено с участието на българската администрация. Но мое дълбоко убеждение е, че българският народ не носи отговорност за действията на тогавашното правителство. Нито на представителите на неговата администрация в Македония и Беломорска Тракия. Дори само за това, защото тогавашното правителство не е излъчено по обичайните демократични процедури. А как се отбелязва този ден в София и в България? Една тежка тема. Когато днес ние говорим за деня на спасението на българските евреи, нашите брати и сестри в Македония, например, правят денят на възпоменание на жертвите. Това, което тук е спасение, там е ден в памет на загиналите. Но това е историята.